първокласници ни наричат. С насмешка казват, тези първи клас не могат да четат, а само сричат. Така с часове растем, расте приятелството помежду ни. Щом заедно се учим всеки ден, от звуките да правим думи. Казваме с пълен глас, хубаво е първи клас. Всяко нещо най-прекрасно се нарича как? Първокласно. Първокласно, хей! Понеже вие сте ни най-близки и най-скъпи, затова решихме с вас да споделим нашата радост, че вече сме грамотни. Нека да започнем нашия празник с ода на радостта. Някой вече е дошъл, някой вече се... Вие ученици ли сте? От кой клас сте? Вие сте от оня първи клас, на който изпратих една покана, нали? Да! Получихте ли моята покана? Да! И защо ви поканих аз днес тук да дойдете? Кой ще се сети? Защо ви поканих? Какво да празнувате тук? Празника на буквите. Правилно! А вие, щом сте дошли тук, грамотни ли сте? Да! Ама, щом го твърдите, знаете ли какво е това човек да бъде грамотен? Кой човек е грамотен? Какво трябва да може да прави той? Какво да прави? Да чете. И още, и да... Пише! Всички може да четете да пишете? Да! Тогава ще имате право да разгърнете първите листи на книгата на мъдростта. Но ако се справите с всяка една от задачите, едва тогава ще можете да достигнете до своите свидетелства за грамотност. Само, че казахте, че сте грамотни и че можете да четете и да пишете, нали така? Да! Това трябва да се докаже и за това всеки един от вас ще получи по една буква. На гърба на тази буква има по една мъдрост. Тези мъдрости ние трябва да съберем в книгата на мъдростта. Така че, ако всичко знаете, ще можете да прочетете мъдростите, които са записани за всяка една буква. Получиха ли се всички буквите? Видяхте какви мъдрости има записани там? Ами тогава можем да започнем. Ела да отвориш корицата на книгата. Добре, може да си седнеш. И сега какво виждаме? Един червен лист. Как мислите, мъдростите на кои букви трябва да съберем тук, щом е в червено този лист? Всичките от азбуката. Ама всичките ли с червено бележите? Не! И аз спомнете, буквите на кои звукове бележите с червено? На кои? А, О, У, Е, И. И как се наричат всички тези звукове? Съгласни. Съгласни или гласни? Съгласни. Последно. Съгласни. Гласни. Добре. Аз се чух, че тя ги знае, но искам да се убедя, че всички деца знаят кои са гласните звукове. Хайде да ги кажем всички учни. А, О, У, Е, И. Браво, ръкопляскайте! Да. Обаче, аз мисля, защо не трябва да четем мъдрости, след като ние можем да си общуваме с помощта само на гласни. Нали можем само с гласни?
когато ви правят така вкъщи? Защо ви правят? Кога ви правят вкъщи? Защото не слушам. Ти кога не си слушал така сте правили? Редовно ли? Или от време на време? Ти не знаеш. На друг правили ли само така? На тебе кога сте правили така? Щупили нещо? Какво щупили? Така. На друг правили ли само така? На кого? Пак на него ли? А на другите? Не, значи са послушни децата. Добре, така правили ли са ли вкъщи? Пак е същия звук. Да. Кога така ти казват на тебе? Когато какво? Ти се радват? Когато се радват? Когато какво носиш вкъщи? Добри неща. Добри неща! Чудесно! Така някой правил ли, или вие правили ли сте на нещо? Плачем. Кога се сърдите и плачете? Кога ви се сърдите? Като ни дават да гледаме нашите неща. Така, и не ви дават по телевизията да гледате детските предавания. Да. На друг кога прави така? Кога? Ти кога се сърдиш така? Я кажи, кога се сърдиш? Да, телевизия да гледате. Братин, дават GSM, трябва да се го има, нали винаги, когато дете го поиска? Точно така. Тогава аз мисля да не четем мъдрости, да се отваряме. Или да ги четем? Да ги четем? Добре. Тогава има ли някой от себе си буква А? Хайде да чуем каква мъдрост има записана. Силно. Ако правим добро, ще получим добро. Браво! Има ли някой себе си друга гласна? Ти коя гласна имаш? Аз имам. Гласна. Мира. Я да видим. Буквата О. Не, ти имаш Ф. Браво! А ти имаш приятели в този клас? Я ги покажи кои сте приятелите. Той, още? Я на вино така, които са му приятели. Я на теб. Всички са ти приятели. Аз си бях това. Друга гласа. Един за всички, всички за един. Кой ги е казал тези думи? Другата мускитари. Ама те от кои са? От добрите или от лошите? От добрите. Тогава да приберем ли тази мъдрост? Да. А на вашия клас има ли мускитари? Да. Целият клас има мускитари? Да. Тогава всички нека заедно да извикаме един за всички, всички за един почни. Един за всички, всички за един. Така, друга гласна у някого. И, няма да видим. Силно. Изнерве, баба и дядо. Точно така, изнервяй баба и дядо. Това е страхотна мъдрост. Да, хайде сега да я сложим на нейното място. Ама я вижте, че тя не влиза. Защо ли не влиза буквата? Дали е такава мъдростта? Защото е лоша дума. Тогава как да я променим, че да може да влезе? Вместо изнервяй, какво да кажем? Слушай баба с дядо си. Не те изнервя баба си. Силно я кажи пред всички. Обичай баба с дядо си. Чудесно. Друга гласна. Има ли някой у себе си? Охо, я да видя сега. Стефан. Силно.
Учителят е най-големия враг. Чудесна мъдрост, най-големия. Дай учителя да приберем тази мъдрост в нейното място. Пак не иска да влезе. Вярна ли е тази мъдрост? Не. Как ще я промениш? Как ще я промениш? Учителя не е Какво за тебе? Силна къщ тогава на всички. Учителят е най-добрият човек. Ама това отнася ли се за вашата госпожа? Да. Всички сте съгласни. Да ръкопляскаме. И тъй си тук, вече може едно пияче да го поставиш тук. Справихме се с гласна. Чудесно. А сега имаме ли у някого още буква на гласен звук? Аз не. Глас. Няма. Тогава какво можем да направим? Да преминем ли към следващата? Да. Добре. Хайде, седни се сега. Ами до какъв цвят стигнахме сега? Синя. Буквите на кои звукове ще трябва да събираме тук? Съгласни. На съгласните. Ама, добре, да след като можем да общуваме с помощта само на гласни, трябват ли ни и съгласните? Трябват ли ни? Да. Щом ни трябват, знаете ли какво образуват гласна и съгласна заедно? Сричка. А сричките какво образуват? Думи. Думи! Браво на децата. Само, че знаете ли, аз мисля, че има няколко групи съгласни. Тук кои съгласни да събираме в този... Сонорните. Сонорните. Добре. Нека обаче да ги кажем всички заедно. Почни. И кратко. Браво, и сонорните знаете. Има някой м по себе си. Тук на средата пред всички. Майките не трябва да узнаят никога нищо. Точно така, браво. Майките ни трябва да знаят никога нищо. Нали такава е мъдростта? И как мислиш? А как трябва да я промениш, щом не си съгласен? Майките трябва да знаят всичко. Как? Силно пред всички майки я кажи. Майките трябва да знаят всичко. Браво. Друга сонорна има ли някой от себе си? Н. Науката очи отваря. Това мъдрост ли е според тебе? Да. Ти мислиш ли, че откакто ходиш на училище си с по-отворени очи? По кой предмет, в кой част най-много се отварят очите и те най-интересно? Математика. Страхотен математик. Така, я да видим Л, има ли някой от себе си? Каква мъдрост има тук? Лъжеш ли, ще успееш? Как мислиш, че това мъдрост е или не е? Не, ами на тебе не ти ли се е случвало понякога да излъжеш? Мъничко, внимавай, ще порасне носа. Още ли да си понякога, да, вече носът си е нормален. Тогава обаче мислиш, че тази мъдрост е такава. Как ще я поправиш? Ако не лъжеш, ще успееш. Така, друга сонорна, някой има ли у себе с едно Р? Единиците, да.
решават, да. Ритниците решават всеки спор. Ето неговото му. Какво ще кажеш? Нали във вашия класа с ритници всичко решават? Как ги решавате? Тогава как ще бъдеш тази мъдрост? Силно кажи. Можеш още да го кажеш силно? Добрата дума решава всеки спор. Силно. Решава. Браво, казва. Някой себе си има нещо сонорна. Няма. Тогава какво трябва да направим? Да обърнем страницата и да сложим още едно петаче в... Много вътре. И да сложим едно петаче. Чудесни сте до тук. Само че тази страница е по-светло синя. Кои ли са гласни? Пък тук ще са гласни. Ама кои са гласни? Какви и какви още има? Звучни. Добре, тогава първо кои да съберем? Звучните, разбира се. Обаче нека да ги кажем, за да разберат всички родители, че ги знаят. Готови ли сме? Чудесно! Тогава да започваме. Има ли някой Б в себе си? Б? О, той си намерил неговата буква. Хайде да си чакай, там вътре ще ви прочете. Железни врати. Само, че поставям задача на всички. Ще приберем буквата, ако кажете кои са благите думи, хубавите, вълшебните. Ти сещаш ли се? Моля, заповядай. Още? Извинявай. Мерси. Още? Извинявай. Още? Благодаря. Мислиш, че вече ще влезе буквата? Моля. Сте влезе ли? Да. Хайде да проверим. Ще влезе, децата знаят. Друга глас има някой себе си. В има ли някой? Някаква това мъдрост. Възразява винаги на възраст. Разбира се, нали така? Нали така трябва да се възразява винаги на възрастта? Не! Я да видим първо дали ще влезе буквата. Ако влезе, значи е такава мъдростта. Ако не влезе, значи нещо не е както трябва. Влиза ли? Значи нещо в мъдростта не е правилно. Ще промениш. Силно кажи още веднъж. Не възразява никога на възраст. Я сега да видим дали може да влезе буквата. Ето, че вече влезе. Тук на средата пред всички не да се криеш зад мен. Грубостта е ценен дар. Сега последно. Трябва ли да сме груби или не трябва? Не! Тогава как ще промениш тази мъдрост? Грубостта не е ценен дар.
някой има ли? Я да види, не си ги вижте хубаво. Има ли? Я някой. И З, хайде З. Силно можеш ли да повториш? Хайде, за да успееш, трябва да стоиш. За да успееш, трудиш. Ти трудиш ли се? В кой час най-много харесваш да работиш? Часа по? По музика, разбира се, най-добре. Тогава да приберем. Има ли някой още от себе си гласно? Някой има ли? Не. Май никой няма. Никой няма. Тогава добре, седи си. Винаги обещава. Винаги побеждава доброто. Обаче ти откъде знаеш тази мъдрост? Някъде чел ли си, гледал ли си, където доброто да побеждава? Гледал съм. Къде? Къде ти учи? Детек. И кой герой победи? Кой беше победител? Кой герой? Наруто. Кого победи? Лошите ли? Да. Разбира се, винаги побеждава. Обаче, ако е вярно, тогава ще влезе битвата. Да проверим. И прав се, чакай, сега ще си тук. Тогава имаш право да поставиш и тачето. Много браво, сега да обруднеш и следващата страница. Ще преминем към тази страница, след като докажете още нещо важно. Казахте, че гласните и съгласните образуват думи, нали така казахте? Да. А знаете ли какво образуват думите, когато са свързани по смисъл? Думите какво образуват? Едно цяло? Изречение. И вие можете да образувате изречение? Да. Добре, сега обаче това ще трябва да го докажете. Защото аз съм взела едно изречение и разкъсала съм го на отделни думи и вие трябва сега да го подредите. Хайде вие двамата едната на мен сега. Ето за тебе една дума. И стой тук и на тебе една дума. Към децата се обърнете. Така. Ето една дума. Дали тях се обърни към децата. И момчета. И на тебе признашно. Така към децата се обърни. Така. Елай ти. Вижте тебе една дума. Тук. Ето тебе една дума. Тук. Остави се така. Обърнете сега думите към децата. Към децата ги обърнете. И да прочетем. Първата дума коя е? Сега обърнете се. Тази дума коя е? Пишем. Тази дума коя е? Можем. Тук имаме какво? Удивителен, точен, въпросителен. Тук какво пише? Тук? Четем. Това според вас изречение ли е? Да. И я да видим какво се получи. И пишем. Можем, удивителен, точка, въпросителен. Ние, да, четем. Това изречение ли? Да. И аз мислете сега как да го подредим.